става тук, бе? Весо, лутни си, тя е гола, какво правиш? Тя ме викаше. Ти що си с розова коса? Дълга история. Май е време да тръгвате. Внимай как ми говориш. Ти пак се разплашват пияни момичета. Този път нищо не съм направил. Изчезвай! Брат, ти е само странна. На мен ли го казваш? Лили, къде е гаджето Зино? Спокойно, отида да ми взем питие. Аха, ясно. Баща ти не е ли там? Що не отидеш при него? Гаджето ти Зино? Чакайте сега, имаме много по-голям проблем. Какво ще правим с тези двете? Щом Петя е видяла залеза, ще остане русалка за цяла вечер. Здравейте! Днес сме се събрали да отпразнуваме още една успешна година в живота на един уникален човек. Той е изключително добросърдечен и щедър. Освен това е най-богатият човек в града. Нека всички заедно приветстваме DJ Дамян! Здравейте на всички! Благодаря ти за представянето. Скъпи приятели и гости! Поредна година, пореден прекрасен рожден ден. Радвам се, че всички се събрахме отново тук. Както всяка година ще има невероятен конкурс за красота. И разбира се, любимият ви концерт. Всичко е спонсорирано и платено от мен. Забавлявайте се, усмихвайте се и запомнете, няма да карате пияни, ей! Весел празник! Нека момичетата, които са се записали за конкурса за красота, да се подготвят, а победителката ще спечели екскурзия до Малдивите от Екватор БГ. Започваме първо с нашата кралица и моя най-добра приятелка, момичето, което печели 3 години подред титлата Бубето. Нека продължим и с прекрасната Моника. Има и още една участничка. Нека поканим на сцената Петя. Маля, какво ще правим, Боби? Трябва да я скрием. Добре, как? Айде да пробваме. Хайде! Ето я и нея. Интересно представяне. Явно Боби ще я донесе на сцената. Няма как да излезнем така. Тя е русалка. Мерси, че ми каза, Боби. Какво правим? Хайде да няма да ви чакаме повече. Не се срамувайте. Идвате с мен. Защо? Ужас. Всички ли ще участвате в конкурса? Ма какво облякла тая, бе? Какъв е този чершав? Аз съм гръцка богиня! Аз съм хаштаг русалка! Искаш ли да се представиш, Петя? Да, гледайте! Не гледайте! Не гледайте, тя е малко болна. А вие двете от качалки какво правите тук? Розовата пантера, хаштаг от качалка. Моля да слезете от сцената. Ева! Не! Има храна там. Хайде. Храна. Боби, и ти ли ще участваш в конкурса? Аз съм кралицата и ме носят на ръце! Да, ще видим тази работа. А всички останали може да гласувате за вашият фаворит Моника, прекрасната Бубето или Петя. Настъпи моментът и да разберем коя е победителката. И победителката е... Разбира се, че Бубето! Благодаря за подкрепата, ние ще тръгваме. Я се ми върни короната, безселенко! Видяхте ли я колко е злобна и колко завижда? Искаше да ми вземе короната. Няма да стане. Мисля, че се изложихме достатъчно за тази вечер. Хайде да тръгваме. Но как? Тя е русалка, как ще изнесем? Нямаме избор, тя ще е русалка за цяла вечер. Лили, не мога повече. Трябва да говорим. Какво искаш? Сега не е най-подходящия момент. Как може да си толкова жалка? Как може да си най-добрият ми приятел? Казах ти, ако го искам, ще го имам.
Лили, не мога да те позная. Какво ти пука за мен? Какво ми пука ли? Много добре знаеш, че ми пука. Знаеш, че още те обичам. За твое съжаление, аз вече не. Лили, престани. Знам, че правиш всичко само за да ми го върнеш. Ти нямаше ли гадже? Къде е тя сега? Що си при мен? Гадже ли? Изчакай. Леле, Светле! Ева, това ти ли си? Как е възможно това? Баща ти знае ли? Yes, come on, baby! Ами ти, как не те е срам да въртиш няколко момичета? Аз не съм момиче, аз съм гръцка богиня. Аз съм русалка. Днешната младеж, всичките сте едни. Абе, аз не съм тук. Ева, много съм разочарована. Толкова си разкрепостена станала. Чао, Лело! Дай. Трябва да ти кажа нещо, което и двамата отдавна знаем. Чакай, какво? Не се прави, че някога си ме обичала. Знам, че си с мен само заради парите ми. И знам, че се пишеш с Галин. Не, чакай. Видях в чатовете. Не, това с Галин е лудост. Той ми е само приятел, питай бубето. Аз да не съм бълък. Връзката ни отдавна приключи. Чакай, ти няма как да скъсаш с мен, защото аз късам с теб. Жалка си. Къде отиваш, бе, неща си? Дари, успокой се! Какво да се успокоя, бе, човек? Това плашило, ще я направя на луда. Добре, ти наистина не харесваше Иван, използваше го за парите му, изневеряваш от супер много време с Галин, изобщо не го обичаше, какво ти пука? Не ми пука просто тая мърла. Ще я съсипя, няма как той да избере. Тая проскубана кокошка пред мен, но ти виждаш ли въобще косата? Ужас! Добре, какво искаш да направим? Да отидем да я смажем ли? Да, няма да оставя нещата така. Значи ме изчака. Защо мислиш, че чаках теб? Както и да е. Вече не съм с Дария. Какво? Как така? Тя ще ме убие. Не се притесняй за това. Лили, до кога ще бягаш от истината? Какво е си? Че ме обичаш. Мразя те. Гизи, ти много си се барнала, бе. Нали каза да съм представителна? Така, внимавай. На това парти има много важни хора. Не искам да изядеш цялата храна, както винаги. И няма да крадеш нищо, ясно ли ти? Окей. Ти ли си морячето? Аз съм, да. Приятно ми е. Снимките носите ли ми? На русалките, нали? Носим ги естествено. Ама, аз ли трябваше да ги взема? Значи, или ми губите времето, или се правите на идиоти. Кое от двете? Не, тя се шегува просто. Не се. Чакай, бе.